Odmah.
passò da Gali.
опять катапас. Шесть! Браво! Să le plazile! Bravo! Bravo!
кой е той? Лео гимназия в момента. Доста стоя човек, бе, на ръкомите. Колко бе, четири, бе, знаеш ли да играш оро, бе? Ай, кажи! Ало! Дали няма да си... Дека съм... Не стигне излестуване за Еленсайкъл на гонадобърните сега, никъде като видя събрачия пак си да наяс. Това на кай 20 никъде тук гонадобърните, това не стига се, защото все това няма. А вчера ми рече един от вашите колеги, дека се моля Кунгитова да пробвам пак, за кратко си го... Делко е тъчен спиртон, но се... Колко беше към мен много бизнес пакетът и пред Pozdrav.
Ti si... Mariana. Levo,
Тишина! Тишин! Дай готи! Дай тия 2 минути, бе! Василе! Дигни рака, судия! Дигни ръката, бе! Абе, колко е той напад, бе? Давай, беге!
ме лези